Приведени потребители на YouTube. Днес ще играя с Leader.io. Влизам в Leader.io. Аз на компютър... Не бе. Аз съм гледала много готно тази игра. Много кефи. Но едно да не ми лагва както другите игри, които имам. Те са много малко. Даже само 2. Плюс тази стават 3 игри. Значи така трябва да се обърна и да изключа интернет. Ох, не бъде постоянно. Тук да запазя и за стоп и така нататък. Так. След 10 секунди ще стане. Една минута. След точка е лоден и зарежда се. Дано да ви хареса клипа. Бавно се зарежда играта, но така се получи. Ще пусна, когато се зареди. Ариби! Нещо пък огна. За 1 минута и 20 секунди снимам. Та 1 минута като 2 секунди.